Лек автомобил, семейна собственост на системен администратор в окръжна прокуратура Стара Загора и на помощник на частен съдебен изпълнител е взривен в Стара Загора в 2 часа и 15 минути на 19 септември. Автомобилът е бил паркиран в гаража в двора на кооперацията, в която живее семейството. Съпругът няма обяснение за случилото се, не са получавали заплахи. С работа на съпругата ви свързвате ли? Не, не най-малко. По неофициална информация, взривното устройство е било поставено на тавана в гаража. Някой друг има ли достъп до гаража? Не, никой. Не искам да говоря по този въпрос. Благодаря ви. Нанесени са сериозни материални щети както по колата, така и на всички апартаменти на 4-етажната кооперация. Събудима гърмежа и видях, че пламък имаше и се обадих на пожарната това. Ами има стъкла щупени, дръжките пак на прозорците. Съседите познават собственика на автомобила като добър човек. Услужливо момче, няма лоши помисли за него. Ударната вълна е счупила и стъклото на магазин, намиращ се на отсрещната страна на улицата. Ние веднага дойдохме, тъй като живеем тук наблизо, няма и 30-40 метра в блока. Дойдохме, имаше полиция, пожарна, много хора. Видяхме, че е счупено стъклото. Полицаите казаха да не влизаме, докато не минат следователи или как се наричат, не знам. И това е нещо друго повече, не знам. Само видяхме, че има взривен автомобил. По случая е образувано досъдебно производство.